всички гледате, аз съм Electric Diamond X и днес ще игра на Minecraft сравнение. Аз съм започнал и както виждате съм фен да победи дракона от отдавна. И така, искам само да кажа, че Minecraft е задоволителна игра. Започваме да се свалите. И така, днес ще покажа как се оцелява и такива неща. Така, фенда съм и няма как да излезна, освен ако успея да намеря портала. И така, след като победих дракона, 15 часа чаках тия надписи да се махнат. И така. Само да кажа, че ако не можете да измъкнете от ендър, може просто да направите това. Падам! И умряхме. Прераждаме и както виждате, отново сме си в къщата. Аз съм с един ресурс, който ми интересен. Богат съм на диаманти, емералди и тези неща. Има за къща, такава каменда, нещо. Енджантник тейбъл тук да енджантвам и такива неща. Само да кажа, че в Ада тук има доста интересни неща. Да отидем да видим. И ето ни тук. О! И много странно, но така е. За малко ще стана гейм от едно, взема паки. И така. Да. Продължаваме с показването на Minecraft. Копая. Бефак, видяхте. И това беше ужасно, но все пак трябва да ви кажа, че също, че не бива да се копае много надолу. И така, само за малко ще спра видеоклипа, за да влезна в един сервер, така че спирам. И ето ни тук в сервер играем така, кажете хи на YouTube. Кажете хай на YouTube и лаповете са Enchant and и за малко ще трябва да спра видеоклипа. Знаете за кратката пауза. Значи ларповете са Enchant, End, Event, Fish, Info, Gel, Jump, Nether Repart, Rules, Run, Shop. Да видим Warp, да видим дали има Skyblock. Има такъв. Креатив. Не. И Games. Става. Извинете. И какво друго? PvP. Става. Survival. Ето го портала. Тръгваме. Ето го на скин. Hit food. Hit pet.
Kit. Kit. Kit weapons. Като виждате, взехме много неща. Скоро може да използваме. Използваме се пак. Дървен. И почваме да оцеляваме. И продължаваме направо. О! Тук май е линията за PvP-то. И ужас. И... Уау! Ау! Яу! 3, 4, 5, 6, 7. Уау! Уау! И изкачваме. Ой! Упс. В момента изчистваме снега. Тук може да живеем. И така разчистваме. И малко ще спра видеото и да пауза. И за малко, по-точно казвам. И вземете за кратката пауза. В момента това е за чупа. И чупа. Чупим снега тук. И след поне една минута видеоклипа ще свърши, защото имам право да снимам само по 10 минути. Това е само за безплатната версия. И отново се налага за малко да спрем на пауза. И ето ни отново тук. Само да кажа, това е... Само да покажа програмата. Искам да кажа само, че тази програма се нарича Bandicam и това е звуците, които си дават от човекът. Тук е за спирането на паузата и там нещо друго. Добре, продължаваме с чупането на снега. Кирката ми лопатата ми свърши. И така топките не ни трябват.